Общински детски център за култура и изкуство откри с концерт новия си творчески сезон в доходното здание вчера. С концерт отбеляза началото на творческия си сезон Общински детски център за култура и изкуство в доходното здание вчера. В програмата взеха участие деца от различни вокални, фолклорни, танцовални състави и формации, както и единствения в света тамбурашки оркестър Русе. Негов диригент, както и музикален педагог на детска вокална група Слънце е госпожа Наталия Константинова, допринесла за развитието на много русенски таланти. Само преди броени дни нейната възпитаничка Мира Пуйкова спечели първо място на международния музикален конкурс «Златни ябълки» в Кюстендил и право да представи България до година в Черна гора. Тя сподели за нейните впечатления и разказа кой я подкрепя при нейните изяви. Беше хубав и красив и честен. И мама, тати, госпожата и всички приятели, госпожата ми, класната ми. Като свои любими изпълнители тя заяви Лили Иванова, Тина Търнър и Фреди Меркюри, а Наталия Константинова сподели, че самата тя е определена като завършен артист. Много се гордеем с нея, защото само за една година Мира донесе 5 гран прита, освен всичките други първи награди, които спечели от национални и най-вече от международни конкурси. Мира е едно перфектно дете, което завладява публиката, завладява журито с своето изпълнение, със своята музикалност, със своята изразителност, с завършеният си артистизъм. Освен в Черна гора, Мира ще представи България и на конкурси в Санкт Петербург и Словения.